Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате в момента се намирам в Skin Dragon и както ви обещах, от този път ще започваме с залозите. Та, ако пичмале директно тук на 270 на синьото, аз пък няма да рискувам и ще заложа мъничко на бялото, понеже не съм карал много. Едно евро вкарах, така че искам от едно да се опитам да ги направя две. После ще играме даже и на коинфлипа. Сайта ни няма звук или аз не съм включил. Все тая няма значение. Добре, спечелихме! Ей! Така, сега мисля да си отвоя залога и да заложа отново на бяло. Искам да спечеля и горе-долу да си ги направя, ако мога 2 евро. Така, да започнем от много малко и да стигнем до много-много далеч. Пък да видим какво ще направим. Добре, някой залага на под 3 отново много. Пак същия човек. Той заложи и на бяло, и на... Тафак. Добре, брал на тоя пич. Надявам се да е бялото. И... Не, фак! Хора, аух! Това пич мале колко много спечели. 10 евро изи. Така, аз ще заложа 13. Нека този път бъде на синьо. То аз като заложа на синьо, то всички други залагат на другото. Добре. По 3. Ще съм до... Защо? Оф, защо заложих 13, като трябваше 14? Нямам никаква идея. Това е хисторито, както виждате. Последното беше синьо. Доста синьо е имало, така че да се надяваме, че сега ще бъде отново синьо. Йес! Йес! Ема ти късметлията съм! Омага! А имах ужасен късмет, иначе. Направих ги даже 160. Йей! Така, ще заложим този път 20. На бяло. Не знам. Амено, надявам се този път да спечеля. Гледам, никой не е заложил на синьото този път. Дано и не залагат. Охо, някой е заложил обаче сериозно на оранжевото и ако спечели, ще спечели доста. Да видиме. Бяло, бяло. Хрей! Изи! 180 coins! Изи! По-скоро ембара. Все тая. Добре, я да видим сега на коинфлипа има ли някой. Неп. Няма никой тука. Преди да изтегля нещо или каквото и да било, искам да ви покажа откъде може да си вкарате. Аз ето тука си вкарате. Отивате на депозит и си вкарате каквото си поискате. Съответно трябва скиновете да са някакви, дето ги няма или не са джънк просто скинове. Освен това тука може да си изкарате. Аз в момента мога да изкарам нещо за тия. Има ли да сърчвам по цени? Момент. Няма. Добре. 134 ембара струва М4, А4, Грифин. Всъщност то май са подредени по цени. Да. Мога да си купа Mac 10 Neon Rider за 164. Вау! Това е невероятен скин. Field Tested М4. Охо. 180. Значи може да си взема Factory New Stat Track Corporal, ама не. Имаме Minimal Wear SSG за 180. Значи, залагам 10. И мога да спечеля това, или мога да спечеля това. Или също мога да се опитам даже и това да спечеля. Добре, ще заложа 10, каквото стане, стане. Така. Залагаме даже на синьо. Да се надяваме, ако спечелиме синьо, даже може да вземе още нещо, което е много по-готино. Но все пак да видиме. Искаме така малки профитчета да правя. Yes! По 3! 200 ги направих! Уху! Withdraw! Добре, сега може да изкараме нещо, което ще бъде доста по-хубаво от тия, дето ви показах. Поне така мисля, пък да видиме. Добре, за 200 какво мога да изтегля аз? Значи, за сега си остава това. Имаме Blue Aminat Field Tested AK. Също да ти кажа, аз имам AK, което е хубаво и не искам да си го давам. Мисля, че Minimal Wear Elite Build. Така че просто ще си взема това нещо и... You must deposit... Oh my god! Добре, аз не мога да го изтегля обаче. Еми... Какво да се прави? Тогава следващия път, хора, ще го изтеглиме, поне ще се опитам
да не ги загубя тези 200 ембара, които направих. Освен това, не забравяйте, че може да използвате ето този промокод за безплатни 25 ембара, което са ви реално 25 цента. Мисля, че са си достатъчно. И това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го след при коментар и се абонирайте за моят канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен. Ще се видим в следващия клип. Чао!